Здравейте! В момента се намирам в едно селце близо до София и днес ще ви покажа как може да си направите много лесно и бързо веган кебапчета. За целта използвам лимец, жито, белени слънчогледови семки и по желание също може да се добави и конопено семе. Съотношението е около една чаша лимец, половин чаша жито, една шепа белени слънчогледови семки. Накисам ги предварително поне за 12 часа и може да видите как изглеждат. Всичко това смивам с моята любима месомелачка, която върши чудесна работа. Смивам ги заедно с една глава лук. Слагам малко чесънче, като подправки слагам малко сол, расел ханут, защото вътре има доста кимион. Тази смес куркума слагам малко също, червен пипер, слагам чубрица, чесън на прах и малко черен пипер. Като гарнитура на скарата след това ще хвърля малко нарязана тиквичка, пътладжанче, чушка и ще опитам за първ път да направя сладък картоф. Видях доста рецепти, че става много добре на скара, до сега никога не съм го пробвал. Така че заемаме се. Нарязана лука. Така, обелваме си чесънче. Слагаме сместа в месомелачката. Слагаме чесънче, малко лук и започваме най-интересната част. Ето вече сме на финалната права. И би казал, че сме готови с каймичката. Време е да пристъпим към подправките. Слагаме сълчицата. Най-важната част, расел ханута. От нея слагам мобилно. Не пестя. Малко куркумичка. Червено пиперче, задължително в кебапченцата. Чубричка. Черен пипер. И малко чесънче на прах. И сега е момента да разбъркаме всичко много добре и да си приготвим скаричката. Най-добрите кебапчета стават на жар. Дори и веганските. А когато има мръз да направим така, просто взимаме духалката. Става много бързо. Дойде време да отворим нашите кебапчета. Ще си намокра ръчичките малко с вода. Не трябва да са много дебели отвътре, за да не останат прекалено сурови. Започне да мирише. Интересното е, че се отлепват много лесно, без да съм слагал никаква мазнина. Ухаят прекрасно, усеща се аромата на подправките. Ето първите момчета са готови. Даже някои ги прегоряхме малко. За да станат още по-вкусни зеленчуците, аз предварително слагам по малко сол. Сладжанчета трябва да са готови вече. Перфектни са. Така, слагаме тиквичките. Като остават тиквички, ще си нарежа сладки картоф. Сладките картофчета станаха страхотни. За мен една порцика кебапчета, ако може. Мерси. О, с зеленчуци на скара.
Уникални вкусни са станали. Много вкусни.